Какво е животът, ако не поток от думи, емоции и преживявания? Живите слова са като жива вода. Те пречистват, зареждат и дават ново начало. Както от живата вода оживява всичко, така и моят глас, нежен, артистичен и изразителен, вдъхва живот на всяко послание. Думите имат енергия. Те лекуват, докосват сърцата, вдъхновяват, зареждат, дават ново начало и остават завинаги. С живи слова можеш да подариш нещо безценно. Глас, който носи топлина и емоция. Подобно на живите камъни, които пазят българските корени, моите записи носят дълбок смисъл и енергия. Позволете на всяка дума да бъде израз на вашата емоция. Какво мога да създам за теб? Персонализирани аудиозаписи за всеки повод и без повод. Аудиопокани за всякакви поводи. Сватби, рождени дни, кръщенета, балове, годишнини, юбилеи, корпоративни събития и други. Рекламни съобщения. Поздрави! Персонализирани аудиопослания. Водени медитации и насърчения. Мотивиращи съобщения и благопожелания. Специални персонализирани наричания. Възможност за музикален фон. Опция за добавяне на видео. Живи слова. Изкуството да даряваш емоция чрез звук. Цени на услуги. 2 минути аудиозапис с персонализиран текст, създаден от мен, 20 лева. 10 лева на минута за стандартна услуга. Добавяне на музикален фон, 10 лева. Добавяне на видео, 20 лева. 2 минути аудиозапис с ваш предоставен текст, 10 лева. 5 лева на минута за стандартна услуга. Добавяне на ваш музикален фон, 5 лева. Добавяне на ваше видео, 10 лева. Внимание! Поради голямото разнообразие на варианти за озвучителни услуги и индивидуалните ви желания, цената може да варира. За запитвания и поръчки свържи се с мен на лично съобщение на имейл sunriseavenue.dimiart@abv.bg или на Viber. Поръчай сега! Безплатно предложение с живи слова. Предлагам 2-минутен безплатен запис за деца и възрастни, които се борят с неизлечими болести. За деца и възрастни, които преминават през изключително трудни моменти. Свържи се с мен на лично съобщение или на имейл sunriseavenue.dimiart@abv.bg. По въздуха носи се вълшебен глас. Като чудна вълна, всеки слуша го в захлас. От сърце към сърце, от душа към душа, думите носят неземна топлина. Щом ги докоснеш, усещаш веднага. Те са любов, светлина и отрада. Шепнат вълните, тревите, звездите. Носят наричане, благост и дъх. Българска реч с душа на вълшебство, силата крие се в нейния дух. Тя носи корена на земята ни стара. Магия, сила, искра и жарава. Шепне, лекува, прегръща, твори. С духа на България гордо върви. Български думи, огън и ритъм, звън на звезди и камбани в нощта. Носят послания древни и силни, лекуват душата с жива мечта.
Те идват с вятъра, пеят с водата, сгушени в гордата родна земя. Носят надежда, пазят кръвта ни, дар безценен, живи слова.